Някакси някакви неща по-скоро се разпадат и не стискват на натиска пред нещо, което конкретно се случва. Но там едни хора нали се хванаха за ръка накрая. Защо тогава правиш паралели между филма и между пандемията? Филма показва механизма как работи всъщност властта. Как тя успява да застане в такава активна и ангажирана позиция. Нали, то не е от добра воля. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. Здравейте, отново сте с поредното предаване на Радио Ера. Аз съм Златко и срещу мен е седнал Явор. Здравей, Яворе. Здравейте. Днес ще ви представим един филм, който излезе в края на 2021 година. Казва се Don't Look Up, на български един възможен превод е Непоглеждане нагоре. Филмът се разказва за комета, която заплашва да удари Земята и за реакцията на обществото към този проблем. Филмът е мотивиран от реакцията на обществото към проблема с глобалното затопляне, но е правен във времето на друг по-актуален по някакъв начин проблем и това е проблема с COVID-19. Аз си дадах сметка за самия себе си, че битувам с идеята, че холивудското кино във времето се изпразнило от стойност. И там няма какво да бъде открито. Нещо ценно и хубаво и че дори така се преживявам като приятно изненадан от факта, че то като кино и като холивудско кино дори поражда някаква критика към социалната реалност, към днешното време. Не е въпроса, че еди кое си кино се празни от стойност, а може би то просто е израз и следствие от някакви неща, които се случват в самото общество. Там просто се минят някакви реалности на страната на човечеството, на страната на хората. Да. И всъщност, поради същите реалности, които вървят, явно там има място все пак за критика и все пак киното реагира на това, което се случва. Много често хора, които по някакъв начин вземат една поза на критичност, един бунт срещу статуквото, когато се погледнат нещата отстрани, в говоренето и в позата на тия хора прозира едно, не знам доколко осъзнато или неосъзнато, очакване, че има по-добра власт, че има изобщо добра власт. И някак си не се замисля, че може да има друга организация на живота, различна от такава включваща принципа на властта. И това е нещо, което ми направи впечатление от тази гледна точка, от това вече наблюдение, което сме направили предишни говорения по отношение на филма, който е тема на този разговор. Че всъщност във филма няма такова очакване, че може да има добра власт. Ами виж, аз си го обяснявам с буквално с холивудското кино, нали, което ти така наедро критикува в началото. Просто американското общество е по-различно, те са по-критични към най-малкото към централната власт по принцип. Има чисто исторически причини за това. Отделно, че той е по-либералния спектър там на Холивуд, е, да кажем, той гледа на демократическата партия, която по принцип подкрепя, по някакъв начин като на по-малкото зло. Нали? Смисъл, те разбират или поне твърдят, че разбират, че нали, властта сама по себе си не може да бъде много полезна, но трябва да я търпим просто защото, както е казал нали, Свети Чърчил, нищо по-добро не е било измислено. Ако се види как са представени медиите в филма Мрежата или Да разлаем кучетата, с които прави някакви аналози самия автор на филма и
филма Не поглеждай нагоре. Твой коментар по въпроса, накратко. Ами аз първо ще кажа да не чукаш по масата. Това от вълнение. Да, не, аз знам смисъл, аз чукам по масата. Като... За мен има огромна разлика, разбираш. То сега не знам аз колко от нашите слушатели са ги гледат тия филми, но в мрежата най-култовата сцена е, има един диалог, т.е. монолог, в който един човек успя да излезе по, мисля, че беше радиото, и да каже някаква истина, която просто никой друг никога не можеше да се позволи да каже. За обществото, за това, нали, как всички са манипулирани от медиите и така нататък. Да. И, нали, по това време медиите всъщност са медията. Нали. То е много често едно национално радио, което държавата контролира на 100% и оттам се спуска истината за живота, вселената и всичко останало. Няма, нали, там... диктатурата на медиите, нали, четвъртата власт, която му казва, тя е съвсем откровена. Нали, той е просто израз на другата власт. И какво се случва в Дразнаем кучетата, да? Е филм, който показва вече, нали, друга медийна реалност, където, нали, поне на думи, на теория, па и на практика дори, във филма, нали, се пролича. Има конкуренция между различните медийни корпорации, но всъщност те владеят не просто дневния ред на обществото, те владеят дори политическите събития до голяма степен. Тоест, там вече четвъртата власт е по-скоро власт, която стои зад политическата власт, нали? За разлика от времената на мрежата, когато политическата власт стои зад медийната власт. Стои зад медията, да. Да. Докато в наши дни, ако погледнеш непоглеждане нагоре, по-скоро, нали, медиите, ако имат някаква, ако разполагат с някаква власт, нали, ако упражняват дори някаква власт, хората, които я упражняват тая власт, дори не си дават сметка за това. Те са до толкова превърнати вече в винчета, в машината, която движи нашето общество, че дори не осъзнават какво правят. Аз за мен, тия хора, то мисля, че много добре, нали, са показва на филма, те са такива, каквито са, действат така, както действат, просто защото медийната машина има нужда от това. Нали, това не са хора, които разбират, че тая машина трябва да работи по този начин. Те затова са там, нали, играят такива и такива роли. Те просто се вписват, това са хора, които играят в себе това, което е тя, машината, е, и си ги е открила. Да. Да. И аз мисля, че несравнимо просто, нали, ролята на медиите в наши дни с ролята на медиите по времето примерно 90-те години да развалим кучета. Нали. В наши дни до голяма степен няма е тая рефлексия, нали, как ти обичаш да казваш у медиите. Дори според мен и властта я няма до голяма степен. Нали, буквално интернет, медиите, нали, и по-конкретно социалните мрежи до голяма степен ги изместиха. И там по-скоро това, което се показва в филма за медиите, е, че те са симптом на, да го кажем, на провала на обществото като такова. Значи, те са средството, което би трябвало да мобилизира хората в това общество да действат по определен начин, какъвто и да е. Това средство обаче то дори не успява да изяви, че има проблем. Разбираш, те буквално, вместо да бъдат средство за мобилизация на хората, те бяха средство за демобилизацията им. И много добре се вижда как то е в самата им същност. Нали? Смисъл, не е, това не е съзнателно. Няма е заговор там. Медията не е някакъв коректив, напротив, тя следва стихийно обществени процеси, по-скоро израз на тях. Тук дискусията може да върви... Процеси, които са, нали, всъщност, които пречат на обществото да реагира в такава ситуация. Ами всъщност да, тя затвърждава неспособността за адекватна реакция. Така е. Ако се върнем към съпоставката между сценария на филма като проблематика и пандемията, всъщност можем да отчетеме основната разлика, и това е, че ако във филма хората не можаха да се обединят и да се опитат да направят нещо, то връзка с пандемията може би не е така, или поне на страната на развитите общества, Европа и Щатите,
По-скоро всъщност хората, все пак мнозинството от хората се обединиха по някакъв начин, имаха някакъв консенсус и твоето мнение, че основната заслуга на това е на страната на властта и нейната позиция към проблема и ролята й в справянето с проблема. Коментара твоя по този въпрос. Ами виж, аз мисля, че това е което прави разликата между реалния проблем с глобалното затопляне и реалния проблем с коронавируса. Нали? Що се отнася до глобалното затопляне, властта по-скоро не реагира. Или ако реагира, тя реагира някакси много открито в интерес на една малка част от индустриалците и богатащите, грубо казвам, на планетата. С коронавируса обаче властта реагира много по-остро и много по бикал стреснато. Те просто, особено първите месеци, просто явно не знаеха какво да правят. То си има чисто медицински и научни причини за мен. Просто не бяха наясно, нали, какви ще бъдат последствията от вируса. Това, което по някакъв начин е притеснително в цялата работа, е, че понеже мерките, които предприеха, реално бяха мерки, които до някъде поне действаха срещу някакъв реален проблем, който всъщност човечеството има. И по някакъв начин властта, поне в западните общества, мисля, че България е изключение тук, но в по-богатите общества, където по принцип има по-голямо, по-високо обществено доверие към нея, по някакъв начин успява да стане в позицията на полезна, добронамерена, ако щеш, но може би по-точната дума е полезна. Защото, грубо казано, пострадали, че тяха да са повече, ако не бяха предприели мерки. И те получиха подкрепата на една част от обществото, от обществата. Нали? Това, което е ценното във филма в този случай е, че той буквално показва механизма, по който се случва това нещо. Разбираш ли, засилва се някаква планета към, т.е. някаква комета към Земята, отиват хората при президента и казват, ай, гледай сега, тук нали, идва една комета и тя ще насъсипи и трябва да направим нещо. И президента казва, ма чакай сега, кога ще удари кометата, кога са изборите, дай да видим, нали, тук да не пречим на следващите избори за незнам какво. Накратко ти казваш, че разкрива мотивите, което да, да обаче, с пандемията вече не е много явно и не е толкова видимо. Когато нали, нещата станат по-сериозни, вече президента видя, че няма на къде да се мърда, нали, изведнъж рязко реши, че трябва да предприеме нещо. Но то, нали, пак така го предприе, че в край краища защити интересите на богатащите. Също нещо се случва и с ковида. И това е, нали, интересното наблюдение, което направих, което може би беше, нали, в основата на замисъла на цялото предаване, което правим, че всъщност антиваксърите се припознават този филм по тая причина или една част от тях. Защото те не вярват на властта, не вярват на мотивите. И понеже филма изобличава, нали, всъщност мотивите на властта, че тя защитава интересите на политиците и на богатащите, хората си казват, ами да, ето, и ние, нали, мислим, че всички тия мерки, които, нали, се вземат, всъщност са в интерес на политиците и на богатащите. Точно така е, но това не значи, че мерките, нали, не са, грубо казано, в интерес на останалите хора. В смисъл, по някакъв начин на властта и се налага да се пласира като полезна. Филма, между другото, също много добре илюстрира доколко може да бъде полезна всъщност. За съжаление, аз мисля, че дори в случая с коронавируса, ако специално за България, ако си говорим, нали, на Запад може би е друго, но България не беше особено полезна и мерките бяха всъщност тъй наречените мерки. Това е също, може да се разгърни като допълнителна дискусия. Аз искам един последен акцент, за да не разтягаме говоренето. Въпрос към тебе. Златко, там след надписите края на филма имаше една много кратка сцена, която всъщност според тебе ни загатва ли, че няма проблем по
отношение, на който властта да може да, да се окаже в позицията на незасегната. Това не е ли предупреждение към властта изобщо? Точно такова мисля, че е, но те никога не са го чували предупреждението. Това е, че е въпрос на психология, но аз мисля, че примерно по въпроса с глобалното затопляне, буквално, защото нали, филма е мотивиран в крайна краща от този въпрос, аз не мисля, че там хората се задават толкова сериозно въпроса, абе ако пострада човечеството, няма ли да пострадам и аз. Мисля, че живеят в далеч по-егоцентричен свят, в който те и човечеството са различни неща. Мен ми харесва харесва ми формата на филма в това отношение. Той играе с много грубени форми, грубо издялкани, с хиперболизации. Едно ме на кефи е как въпреки целия замисъл, цялата превенция, супертехнологията в услуга на властта, накрая му нямаше да разказвам филма. Както е, нали, но някакси не мога да се сдържа да не си споделя кефа от виждането на автора, от изразните средства на автора. Това, ако имаш нещо в заключение, ще помоля за... В заключение, гледайте филма, опитайте се да забравите как свършва, заслужава се. Mm-hmm. И слушайте ни следващия път. Благодаря. Надявам се да е скоро. Да, и до нови срещи.